Здравейте от Асеновград. Днес ще се срещнем с сенсей Петър Магеранов. Той е представител на стила Киокушинкай и ще му зададем няколко кратки въпросчета. Здравейте, сенсей Магеранов. Разкажете ни, представете първо себе си в няколко кратки изречения. Така, далечната 78 година, вие ли сте раждана тогава? Сигурно баща ви, както и де. Започнахме с карате Киокушин във Варна, заедно с Константин Божилов и трениращи около него. Бяхме джудисти преди всичко. Така с един лагер на Анджей Древник, който ме посети, играехме шотокан карате, така се учихме. Дойде и ни показа това вълшебство на Киокушин. От тогава до ден днешен се занимаваме само с Киокушин карате и джуджутсу. Много победи, много превратности в това време, както от държавата, така и от различни индивиди, защото не може да се каже личности, които правят само лошо. До 11-кратен европейски първенец на едната категория, 5-кратен на друга категория и 3 пъти световен. Сега се върнахме от Литва, може да знаете вече, Валерий Димитров, стана за трета. Общо взето това е. Ако дадете нещо по-конкретно, заместник-председател съм на Федерацията Кушин Киокушин, председател на съдийската колегия, стараем се да бъде всичко обективно и честно, преди всичко, защото сме мъже на честа и на достоинството. Какво за вас е Киокушин? Всички казват, карате е начин на живот. Да, ако се осамотиш само в гората, става начин на живот, но с тези проблеми, които държавата ни създава, начин да победим живота в този вид е каратето. Тоест в залата като влезем, забравяме всичко останало и се отдаваме само на тренировката и на децата, на тези, с които тренираме, ще възпитаваме. А вие сте представител на един от най-твърдите стилове. Кажете ни с какво той се различава от останалите стилове в карате, какво го прави по-интересен, по-добър? Значи най-твърдите стилове не, но е най-истинският стил в борбата за оцеляване. Твърд е, защото наистина възпитава много твърдо си, калява както физиката, така и духа. Различава се по правилника. Карате до това е пътя на празната ръка. Карате до... Така няма да влизам в тези подробности. Единствено правилника ни отличава от всичките останали стилови, т.е. играем нокдаун система, ударите само с ръце са забранени главата, с остри повърхности на ръката, в слабините и срещу ставите, коледни стави, лаките и гръбнака. Това е общо взето, иначе всички на наши световни турнири европейски са отворени, идват състезатели от други стилови, за съжаление нямат шанс да побеждават, защото едно е безконтактен стил, друго е контактен стил. А в този ред на мисли вие възприемате карате като бойно изкуство или като спорт, или двете неща? Значи много пъти си ми задаваме тези въпроси. Карате е преди всичко изкуство. Правилника, ограниченията, които създава правилника, го прави спорт. Тоест, това си е едно изкуство. Карате, както е килото, както джудото, както е борбата, но правилника го прави спорт. А какво е вашето отношение тогава към жените в бойните изкуства? Аз жените ги харесвам преди всичко като художник, а им се възхищавам, когато идват да тренират, за да каляват и духа си и да има едно равноправие. Даже много жени са по-добри от мъжете в спорта, когато тренират както трябва. Много всеотдайни, правим впечатление, че на моменти са по-всеотдайни от мъжете. Добре, а има ли възраст, в която човек да практикува карате? Не, няма. Пикасо е практикувал джудо на 82 години. Стига да има желание. То затова е първо желание, търпение и упражнение. Това са трите иероглифа в карате, които надвижат. Нямаме ли желание, нямаме ли търпение, не се ли упражняваме, както казва Сусаи Ояма, 1000 дни за начинаещи и 10 000 години за напреднали. Това е упражнението. Децата в бойните изкуства, каква е подходящата възраст да почнат, на какво ги учи карате? Най-подходящата за мен е 10 годишната възраст, когато осмислят нещата. Това е 3-4 клас. Иначе
взимаме и по-малки, 6, 7 годишни, 8, но инструктора, който се занимава или инструкторката с тях, трябва да има предвид, че е в детска градина и да подхожда към тях като едно плодно дръвче, както градинаря към любимото си плодно дръвче се отнася с много любов, с много внимание, специално за децата. На тях им дава усърдие в работата, в начина им на мислене и самата отговорност, която поемат към околните, към родителите, възпитава уважение към по-възрастните, себеуважение и към своите съученици. Много комплексно. Да. Това ли са нещата, които преподавате в вашата зала основно? В смисъл на какво учите своите ученици там? Преди всичко на етиката. Карате, както знаят почитателите на тези бойни изкуства, започва с поклон и завършва с диплом. Идват деца, които не знаят да кажат на по-възрастните добър ден, тази система училищната, не искам да се впускам, държавата избяга от духовността, избяга от здравеопазването. Ние ги учим как да оцеляват, как да се обръщат с внимание към по-възрастните си родители, към баби и дядо, към своите съученици. Учим ги как да оцеляват в ситуации, как да дават бърза помощ при повреда на някой крайник или изпадане в състояние на безтегловност, така да се каже, когато се изкара въздух и всички бърза медицинска помощ. Но преди всичко, когато тренират децата, получават едно самоочувствие, което влияе на тяхното самоуважение. Зависи вече как отделният треньор подхожда към него. Но с децата е много трудно, но трябва с много любов и много грижа. Какво мислите за хората, които сега излизат от залите и започват да преподават и има ли бъдеще в тях? Знаете ли, бяхме един от водещите клубове заедно с Варна, с Пловдив на времето. Шампиони, които ставаха тогава от Ловеч много често. Беше друго поколението, нищо, че живеехме в социалистическо време, но държавата имаше спорт, грижи се за спорт, имаше и спортни училища. Тези ученици, които се срещнем сега, много от тях станаха, двама са станали професори, другите преподаватели. Когато и да се дойдат в Ловеч, виждаме се, уважаваме се, когато по улиците се срещнем, не се крият, поздравяват. Виждам, че им е кеф, на мен е също, когато видя някой, даже съм ги забравил. Да ни кажат, че 85% от града ни е минал през нас. Но има и такива, които малко, те не са постоянни, те просто са личи, които малко са останали в залата по отношението им към живота и към около. Няма да ги коментирам. Общо взето, уважението остава. А за всичките тези години, в които се занимавате с карате, какво научихте за самия себе си и какво ви взе и какво ви даде карате? Че съм много готин и съм много сълдат. Страхотно. Скромно е, но истина. Така е, разбира се. На кого от майсторите се възхищавате и защо? Значи, за японските майстори, преди всичко на Сусаи Ояма, основател. На Сато, Сампи, Кенджи. Много, всички са майстори, които са отдали живота си и продължават. Сегашният президент, който е на Световната Киокушин организация, Кенджи Мидори, седми дан, който обедини всички бойни стилове в Япония с цел олимпийски генерации, така да се каже. От европейците, нашите първи учители Анджей Древник, Шихан Колинс, Шихан Брайант Фиткин и всички, които са имената в Европейската организация. Но не може да се изброят само имената. Виждаме на световни първенства как излизат нови младежи, на които човек може да се възхищава и да се радва. И да завижда, че времето му е минало, както е. Не, така имате все още време. Кажете ни за вашето карате поколение в България. Нашето карате поколение ще го видите сега. Те всички са инструктори в клубовите, живеят и продължават да държат на карате Киокушин. Нищо, че световната организация се раздели, българската също се раздели на няколко, което ни им прави чест, защото сме тръгнали от едно място, от една лодка и глупаво е да се слиза на различни брегове, но както и да е. Нашето поколение много удържа на всички неволи, в които попадат в ежедневието. А бъдещите поколения? Бъдещите поколения, ако не заминат извън страната
и останат тук, ще продължат да се занимават. Но за съжаление след 17 години е много трудно да останат. Искаме да направим някои от тях професионалисти, но спонсори няма. Въобще нищотата е голяма в България. Дето казват, тия ми воля, не става. Да. А с кого от представителите на вашето карате поколение бихте ни препоръчали да се срещнем още? С Шихан Попов, който е сега тук. И когато да посочите, няма да ви откаже, ще бъде лъчезарен и знае за какво става въпрос. А от по-младите, вземете световния шампион от 12-кратния Валерий Димитров. Много е смирен, много даже на моменти ме яче чак толкова вежлив, учтив, защото живота притиска от всякъде. Добре, а какво ви кара да продължавате, да се занимавате, да практикувате? Ами знаете ли, когато станете на 63 години, вече има навици, които трудно човек може да ги изкорени. Да не направиш лице опори, да не поразтегнеш, макар че моя шпагат е на буквата Л. Физическата подготовка и работата с децата и въобще в клуба, когато влезеш и виждаш очите им, не като на улицата да срещнеш хората, които те гледат като безумели, получили тук една бръчка от свиване, от напрегнато, няма лъчезарното, ти се стараеш, когато влезеш в залата да получиш тези усмивки. А имате ли си мечта за развитие в карате, на карате? Значи преди всичко искам, както казва първия, който обърка България, Желев Желев, Швейцария да стане България, защото дадености, Бог, което е изсипал тук, природните дадености са много повече от Швейцария. Ходил съм там, знам какво е отношението между хората и карате се стараем това първоначално обучение, с тази взаимовръзка с живот и карате, да ги научим. Отношение. Добре, благодаря ви. Аз ви благодаря.